Здравейте, аз съм Нели, а вие сте с предаването Подари си здраве. Темата на този брой съм сигурна, че ще е много интересна за вас, както и за мен, защото аз имам лични въпроси към нашият гост. Темата ни ще бъде болките в гърба и кръста, причини и профилактика. За това ще говорим с доктор Емануил Генов, който е в нашото студио, специалист по физикална медицина и рехабилитация. Добре дошъл при нас. Благодаря ви за поканата. Здравейте и на нашите зрители. На почти всеки човек се е случвало да изпита неудобството от болките в гърба и кръста. И сме си задавали въпросите дали това е симптом на някое сериозно заболяване, откъде идват тези болки. На тези и много други въпроси ще отговорим, след като видим отговорите на хората от улицата. Сте някакви болки в гърба или в кръста? Да, имала съм. Наскоро започнах да имам болки в кръста. Преди не съм имала. Ми е малко странно. Да, веднъж ме боля гърба. Доста време всъщност. Цял живот. Знаете ли причините за тези болки? Вероятно заседналата поза, в която седя по цял ден. При мен беше преумора. Просто работа ми беше такава, че работех постоянно наведен. И още напрягах си гърба. Не знам, не съм ходила на лекар. Да, аз си ги знам болестите. Нямам на четвърти и на пети бешлен нямам смазване на костите на кръста и на гърба. Чували сте за някои методи на лечение на тези болки, освен лекарствата? Вероятно масаж би помогнал в някаква степен. За друго не. Пиене на бира. То болките в кръста се получават, нали, от пренатоварване физическо или пък обездвижване. Иначе би трябвало с някакви физически упражнения да могат да се лекуват също. А знаете ли как да се предпазим? Като има повече активност, повече движение, въобще да се избягва съседналата поза. Предпазването според мен се стои точно в това да заздравим така мускулатурата на гърба, особено тия мускули, които са покрай гръбнака, които държат изправен. Чрез повече движение, предполагам. Вие сте с предаването Подари си здраве, а ние говорим за болките в гърба и кръста. Първото нещо, което искам да попитам доктор Генов е, понеже говорим за болка, може ли да се каже, че болката е нещо положително? Болката е една червена лампа, един сигнал, че има някакъв процес, имаме някакъв проблем в нашето тяло. И добре, че я има, представете си, че я няма, болестта ще се развива в нашия организъм, докато ни довърши. Но болките в гърба и кръста, което е нашата тема днес, наистина много голяма част от тях могат да бъдат от не чак толкова сериозни причини и проблеми, но има болки, които наистина могат да бъдат причинени от сериозни заболявания. Но преди да разгледаме тези въпроси, може би било добре да погледнем анатомията, структурата на гръбначния стълб. Да, това е добра идея. Да се насочим първо към преди причините, да видим анатомията на гръбначния стълб. И аз мисля, че мога да ви споделя един случай, в който аз страдах от такова нещо, такъв проблем имах. И специалиста, при който бях, ми каза колко е важен гръбначния стълб. Трябва да знаеш, че колкото и да са силни твоите крайници, ако нямаш здрав гръбначен стълб, всичко е безполезно. Така че, нека обясним на нашите зрители каква е нашата анатомия.
Гръбначният стълб представлява един сбор от малки костички, наречени прешлени, които са 34 на брой. Те са в шийния дял са 7, в 12 са в гръдния дял, 5 са в поясния и долу имаме кръстната кост е съставена от 5 сляти прешена и опашната кост от още 5 сляти прешена. Има три физиологични извивки и между тези прешени има интервертебрални дискове, които оказват ролята на амортисьор. Те спомагат за движението на гръбначните прешени един към друг. И гръбначният стълб, освен че ни държи изправени, също така то предпазва нашите вътрешни органи, също така ни дава възможност ние да се движим. Дава ни възможност да извършваме нашата ежедневна работа. Тоест, гръбначният стълб е много функционален, оттам идват и проблемите. Тъй като е много функционален, причините могат, за болката могат да бъдат от много естества. Но най-често идват от ядрото, което се намира между прешлените. Да, там съм чувала, минават нерви, кръвоносни съдове. Може и да ви илюстрирам с една картинка. Ако това е интервертебралния диск, това е една фиброзна обвивка и вътре се намира ядрото. То играе ролята на амортисьор, но по някаква причина, ако тази обвивка се наруши и ядрото излезе навън, може да притисне нерв. И тук може да се оформи така наречените дискови херни, които са един голям проблем, особено при хората в работоспособна възраст. Да, аз исках да ви попитам и каква е честотата на тези болки, на това страдание в популацията? Според литературни данни, около 80% от населението на Земята поне веднъж е получавало криза от остри болки в гърба или кръста. Слава Богу, че не всички кризи, не всички болки са толкова сериозни. Много от болките идват, както казахме, една част от болките идват от така наречените дискови херни, други болки идват от меките тъкани, мускулите около гръбначния стълб. Други болки пък, друга част от болките идват от ставичките между прешените, така наречените интервертебрални стави. Болки може да има следствие някакво вътрешно заболяване. Също така, една елементарна причина може да бъде на умора. А също така, много честа причина днес особено, това са гръбначните изкривявания. Да, благодаря. А дали има връзка между болката в гърба и главоболието? Дали стресът може да причини болка? Това са въпросите, които следва да задам на доктор Генов. Останете с нас след рекламите, за да чуем заедно отговорите.
сте с предаването Подари си здраве, а ние в студиото говорим за болките в гърба и кръста. Следващия ми въпрос към доктор Генов е: наистина ли може да има връзка между главоболието и болките в гърба? Да, както знаем, главоболието може да има причини много и различни. Но болките в гърба могат да се разпространят нагоре към шията и главата и много често упорито главоболие е следствие на някакъв проблем много по-ниско. Да речем в шийната част или в гръдната част на гръбначния стълб. И не само главоболието. Причина може да бъде и психическото напрежение. Може да бъде неправилната поза. Особено днес са засегнати хората, които работят цял ден на компютър. Тази неестествена принудителна поза, която е през деня, се явява главоболие в края на работния ден. Или пък болки в гърба и в кръст. Да, значи главоболието може да бъде причинено от болки в гърба, в кръста. Това е нещо, за което ние няма да се сетим като причина. Има ли нещо друго, освен главоболието, с което вие да сте се сблъсквал като причина за него, да са болките в гърба, например? Да, много често псевдокардиални болки, т.е. болки, които се появяват в гръдната област, са наистина причината им е болки в прешените или в структурите около прешените. И сега се сещам, че имах една пациентка, която дойде с една болка в дясната гърда, ходила е при акушер-гинеколога, прегледала е, никакви проблеми не е имал там, никакви отклонения от нормата, след това е пратил на невролог. Неврологът също прегледал и казал, че никакви проблеми няма. Тя се оказа, че има едни блокажи на ставите между прешените и след курса мануална терапия плюс физиотерапия, жената се почувства много добре, болките очумяха и тя забрави за този проблем, който смяташе, че едва ли не много страшен като причина за него. Добре, възможно ли е стреса да има отношение към болките в гърба и кръста ни? Разбира се. Казват, че дори един елементарен битов скандал, семейен битов скандал, може да предизвика болки в гърба. И то болки остри, които ще ни отнемат няколко дена от работното време. А още повече, че много често, когато започваме нова работа, и когато сме пренапрегнати, се получават тези болки. Те могат да бъдат в началото като един дискомфорт или пък могат да се появят рязко. Това зависи от много неща, зависи от структурата на човека. Обикновено по-предразположени към болки в гърба и кръста, това са грацилните хора. Слабите, високите. Да. Също така хора, които са се занимавали с спорт, и в един момент изведнъж са го прекъснали това занимание. Да, ние вече споменахме до тук за причините, които могат да имаме за болки в гърба и в кръста, но вече можем ли да преминем към по-така конкретни заболявания за тези болки? Нещо тук показахте в началото, един нормален прешлен, след това проблем в него, това беше за дисковата херния. А други такива заболявания, които можем да имаме и те да причиняват болки в гърба и кръста, да ни споменете? Бих споменал много често срещната спондилолистеза. Това означава разминаване на прешените. Те не са един под друг и тогава нервните окончания, които излизат между прешените, се притискат. Това често се получава след травми. Получава се след, може да се получава и при някои видове спортове. Когато имаме скачане или когато имаме сътресения. И пак бих казал, че много често се появяват при грацилните хора. Там, където мускулатурата около гръбначен стълб не е достатъчно развита. Затова при тях препоръчваме да се засили тази мускулатура с подходящи спортове.
като да речем плуване и лечебна физкултура, лечебна гимнастика. Една друга причина за болките в гърба и кръста, това е отпусната коремна стена. Тя напряга... Говорите за бременните жени, най-вероятно. Като казахте бременни жени, се сетих, попитали един виетнамец. Преди 20-ти на години имаше доста виетнамци в България. Какво най-много му направи впечатление в България? И той така съвсем сериозно отговорил. Направи ми най-голямо впечатление, много голямия брой бременни мъже по вашата улица. Това означава, че не само бременните жени имат този проблем, а и бременните мъже. Определено. В кавички. Когато ние имаме наднормено тегло, примерно 30-40 кг наднормено тегло, това означава, че ние ежедневно носиме върху себе си товар, равняващ се на около 20-25 кг раненица. Представете си, че ако носиме всеки ден на една такава раница, неминуемо ще се появят болки в гърба. Не само в гърба. Натоварват се тазобедрените стави, натоварват се коляните стави. И затова такива хора много често идват не с една болка в гърба, но с болки от различните стави. Да, а какво ще кажете за остеопорозата, например? Тя може ли да бъде причина? Много хора страдат от нея, предимно жени, поне така се смята, че това е предимно женско заболяване. Да, допреди известно време наистина така се смяташе, но сега се смята, че това не е типично женско заболяване. Страдат и мъжете, и докато жените страдат поради хормоналния дисбаланс, който се явява, да речем, след климакса, при мъжете, тъй като обичат повече чашката, там също се среща остеопороза. И за нещастие, че болката при остеопороза, когато се появи, то се е появило следствие на едно смачкване на гръбначния прешен. И тогава лечението е много трудно, много продължително и много често води до инвалидизация на индивида. Има едно понятие, което така се шири като народен термин – шипове. Можем ли тях да причислим като причина за болките в кръста? Разбира се. Особено в хората в третата възраст, над 60 години, така наречените дегенеративни ставни заболявания, или както ги наричаме по-народно шипове, са една много честа за болките и не само в гърба и кръста, много често за едно упорито главоболие, както споменахме и преди, много често за болки в другите стави. Но наистина, когато дойде един пациент в пенсионна възраст, първо мислиме за тази причина. Да, благодаря. Нататък предаването си ще продължим с лечение на тези болки, на този здравословен проблем. И също по-важното е профилактиката. Как да не стигаме до тези болки. Останете с нас след рекламите, за да можем да видим заедно и чуем отговорите на доктор Генов. We'll be right back.
предаването Подари си здраве, говорим в нашето студио за болките в гърба и кръста. Искам да попитам доктор Генов, когато имаме такава болка, обикновено прибягваме веднага до хапчето. Има ли някакви други методи, които може да ни препоръчате, ако страдаме от това заболяване? Наистина не е правилно веднага до хапчето. Първо трябва да се направи изследване, да се види каква е причината. И след това вече лечението следва като следствие на причината. Много важно тук е да се направи рентгенова снимка и тогава, когато е наложително, и компютърна томография, така наречения скенер. Когато видим, че това е, да речем, дискова херния, тогава вече преценяваме в зависимост от състоянието на дисковата херния, дали ще трябва консервативно лечение. Това включва, да речем, подводни екстензии, които се правят в нашите балонологични центрове, дали ще бъдат друг вид екстензии, или пък ще се прибегне към оперативно лечение. Това се решава вече при всеки отделен случай. Да речем, при болки в меките тъкани на около прешените, много показана е мануалната терапия. Какво представлява всъщност тя? И в превод това означава лечение с ръце. Да. В България имаме един друг термин, чакръкчийство. Но... Това не е ли нещо опасно? Да, не бих препоръчал да ходим при самозвани чакръкчии. В Франция, например, всеки пети човек през 2000-та година е прибягвал до услугите на специалист по мануална медицина. Защото чакръкчиите, да, ще те опъна, ще те дръпна, ще те наместа, но някой път и то много често правят поражения, които трудно след това може да ги излекуваме и възстановим. Така че добре е специалиста да прецени точно за кой вид лечение е показано. Също така физиотерапевтичните процедури. Тук също така е балнеолечението. Тоест диагнозата ни подсказва вече за хода на лечението. А може ли сега с няколко думи да ни споделите какво трябва да правим, за да не стигаме до тези страшни поражения, болки и понякога инвалидизация? Наистина, профилактиката е много важно нещо. Даже още древните лекари са казвали, че грам профилактика е равна на килограм лечение, нали? Да. Още с самото ставане трябва да знаем как да ставаме, да скочим веднага от леглото, бавно да пуснем краката, да нямаме напрежение, даже още когато ставаме или преди да сме станали, да разкършим нашите стави. Другото, което е да обърнем внимание на леглото, върху което спим. Защото когато човек спи и е хубаво да се спи на твърдо легло, да, тъй като увисналите легла, знаете, че напрягат нашата мускулатура около гръбначния стълб. Тогава, когато спим обаче на твърдо легло, ето вижте, на едно, две, три, четири места опира нашето тяло до леглото. Да. Когато обаче върху това твърдо легло сложим, да речем, един юрган или няколко като одяло, тогава потъват тези точки и точките на допир до леглото стават много. Тогава мускулите около гърба, около гръбначния стълб се отпускат. И ставаме сутрин по-отпочинали и по-работоспособни. Да. Също така, голямо внимание трябва да обърнем на нашите деца. Гръбначните изкривявания се срещат все по-често и лошото е, че ги срещаме тогава, когато вече са станали дефинитивни. Хубаво е да научим нашите деца как трябва да стоят на стола, как трябва да четат, че не трябва да се чете в леглото. Също така, още с самото ставане сутрин да бъде нашата, огледалото да бъде на нивото на очите ни, мивката да не бъде много ниска, защото това ни натоварва. Също много важно е как дигаме тежести. Никога не трябва да се дигат тежестите с наведен гръбнак. Хубаво е с изправен гръбнак и с повдигане от коляните стави.
особено за вас, домакините, как носите пазарските чанти, да разпределяте тежестта в двете ръце, равномерно, да, разбира се. Всички тези неща трябва да обръщаме внимание, даже елементарните неща, като как се обличаме, какви обувки си взимаме, какви обувки си купуваме. Защото добрите меки обувки, удобните обувки също спестяват проблеми на по-високо ниво. Да, благодаря за тези съвети, за нещата, които можем да направим, които сподели с нас доктор Генов. Нещо като цяло върху нашата тема да ни кажете, освен споменатото до тук. Бих посъветвал нашите зрители, винаги когато имате болка, не я пренебрегвайте. Обърнете се веднага към специалист и не на последно място, давайте си почивка след натоварения работен ден. Благодаря. Нека се възползваме от препоръките, които ни се дадоха в този разговор, защото мисля, че ще имаме голяма полза от тях, за да не стане страданието част от нашето ежедневие. Ако имате някакви въпроси към нашата тема или към доктор Генов, посетете нашия сайт. Вие бяхте с предаването «Подари си здраве».